Помните ли машиния един стрим преди няколко седмици, където сглобявахме заедно с вас и чата, в чата, с новия конфигуратор на Gplay през бекенда, един компютър? Почваме с Ryzen 7 3700X. Значи правим машина с Ryzen 3700X. Това не е кутията. Нали тая кутия сме си харесали? Gplay Inspire H500P Mesh. Ето, кръщава ми е на H500P. Ето, така ще кръстим Gun Metal. Една зверска яка машина с H500P кутия. Е, някои седмици по-късно тази конфигурация в една от вариантите е поръчена. Сложил съм си ръкавиците, така че мотавчийски може да го така и почвам да пипам. Какво сме си избрали? Започвам от наистина едно бижу. Master Air MA620M. Страшен звяр, ви казвам. Страшен звяр, ще ми е много интересно как ще изглежда тази машина. Като RAM имаме 2 по 16 на 32 гигабайта Delta RGB TUF, защото всичко трябва да мига, дами и господа. Имаме си, разбира се, Ryzen 7 3700X. Определено, една сериозна машина се заформя, а и тя си заслужава отсякъде. Продължаваме с тук някаква периферика има, която така наче си на HyperX, няма нещо лошо. Оп! Някой си е поръчал белите капачки. Аз ти ги купих много заяки! Да, ти си ги купиш, защото си черен. Така. X570 Steel Legend. Ау, скандале! Скандален це, само го вижте отзад за каква визия говорим. Малко по-късно ще го видите и в видеото. Уникално дънце. X570, само го така отзад за фон, защото ми харесва. Но! Абсолютна красота. Спокойно мога да нарека една от най-красивите видеокарти в момента на пазара. 5700 XT Taichi с този часовник, който винаги ви показва, че е време за гейминг. Оставям го тук. Наистина страшна визия си е тая кутийка. Няма тая видеокарта, няма какво да говорим. И продължаваме да ровим. Виждаме, разбира се, и оп! Cooler Master 750 ватово Gold захранване. Наистина много интересна машина. Всички тези компоненти заедно с вас на стрима ги подбрахме като вариант. И наистина се радвам, че ще сгубим една машина, направена от фенове за фенове. Това е най-важното машина. От фенове за фенове. Продължаваме да ровим. Виждаме, разбира се, 2TB хард диск. Помните, когато си говорихме дали да е Toshiba, дали да е Seagate, дали да е Western Digital, вие казахте Western Digital и именно това е избрано като опция. И разбира се, за операционната система, нещо, което винаги аз задължавам и препоръчвам диска, който съм я аз ползвам, именно A80 на Silicon Power NVMe SSD. Каквото ви да кажа, ще е малко за този диск, 3000 черствен скорост на писане, 3000 скорост на четене. Тоест обратното, ма няма никакво значение. Ваме сме с ръкавици. Генерале! Така! Така че тази машина, тази машина ще бъде скарана в ето тази кутия. Да няма отварям, защото със съсед на 33 години вече. Трудно! Идваш при мен. Така! Буквално ще видите как я направи Grandmaster сега! We'll be right back.
Бижо. Само така мога да нарека тази прекрасна гейминг машина. Наистина, Color Master охранителя 620 с тази визия определено, определено радва окото. Същия вариант го имат и за Threadripper. Делта RGB паметите и наистина страхотната визия на Steel Legend Dano в съчетание с 5700 XT Taichi видеокартата. Определено, определено една машина, която радва окото. Какво обаче е важно да знаете машини? Важно е да знаете, че това е машина за 2K гейминг. Именно заради това ние нямаше как да не бъзнем леко тестовете. Вижте, оригинален Windows, дами и господа. Оригинал да, както се казва, нали? Нямаше как да направим някакво теста, за да видим как се държи машината. Само ще ви спомена, че всичко е правено на 2K 1440p Ultra Settings. Модерно е Call of Duty, Modern Warfare, 120 FPS, Average. Tom Clancy Rainbow Six, една игра, която господин Зинг така разтъка последно време, 140 FPS на 2K. 140 FPS. Overwatch, 130 FPS. И това, машини, е 2K, всичко на макс. А много малко хора играят всичко на макс. И при AAA заглавията, нямаш как да не го пробваме, Metro Exodus 95 FPS. Metro Exodus 95 FPS. Паднахме до 60 FPS за Assassin's Creed Odyssey, но това е много, много тежка игра. И се дигнахме на 75 FPS за Shadow of the Tomb Raider. Така че каквото и да говорим, това е една машина бижу. Със здраве да си я ползва, да си цъка, да мачка, наистина. За нас беше изключително удоволствие да я направим. И още по-голям кеф ми е, че всички ние заедно в чата, на мнението на хората, моето мнение, успяхме да я съберем като вариант и оп, някой се е харесал. Ако си взял още такива видео машини, знаете, удрате към банката, последвате ни и ставате част от семейството на Gplay TV. Безкрайно благодаря на Grandmaster Стойков, който в тези корона времена не сложи маска, а сложи ръкавици, за да сгуби този звяр. И разбира се на господин Пресли, наречен от нас фотографчето. Ето така реагира, когато така му кажем. И ви очаквам в следващия клип. Чао, чао. Чакай само да пусна микрофона.